Точно медиите провокират още едно пътуване, този път в обратната посока. Преди 2 години индонезиецът Джефри Полная решава да се качи на мотора си и да мине от другата страна на екватора, за да види Западът със собствените си очи. Преди 8 години аз и семейството ми си бяхме вкъщи и гледахме телевизия. Малкият ми син ме попита: татко, ама какво става? Навсякъде има война. Само това показват по телевизията. Така е, казах му, но какво мога да направя аз? Тогава другият ми син отвърна: хайде, татко, направи нещо. Ти си моторист. Тогава защо не тръгнеш с мотора си по света? Пътувай за мир. Така реших да го направя. Ще обиколя 100 страни. 5 години сам, непознати пътища, различни земи. Когато Западът види с очите си изтока, престава да се чуди защо за този мъж с една семейна вечер в Индонезия може да започне мисия. Това е един различен свят, най-пъстрата картина на религии и култури.